Пиенето си е нормално, бе. Тоест пи сега. Пи. Детата ги ползвате само за озата. Гоше не каза, като имаме две различни по цвят озата, по кое биеме. Казах. Първо винаги е зеленото. Това може би аз съм пропуснал нещо. Казах го 20 пъти. Малко съм отнесен тия дни. Аз съм много отнесен. Днесен от вих. На танца. Озе. Алета. Аз. Глупости поред. Извиня. Още си отнесен. Излейте се на озато, да не гърми. Браво, бе. Бързо, бутайте фазата, бързо. Сега по зеленото, всички по зеленото. Който бъде таргетнат от червено, да го кажете. Миме. И Миро. Immortal. Костата. Как така и двете на мене, бе? Така. Екстра. Много хубаво. Жив, жив, жив. Ти жив, ама... Телерат ли имате? Аз Това е ресен томат. Фак. Тук изядох всичко. Всичко изядох. Да, бях зае да гледам кой е умрял и не видя бомбите. Ще излиза. То не си Червен. но забравих да им следа. Червенето ма не мога да наплюя. За две не ми стигат. Коле бе, Яко. нали имаш портал? Аз ще го помпам с майнплея, няма значение. Наплюя го. Слова го. Сега внимателно, бос ще пусне бомби тук. Мис. Ами като бързате се върнете на боса. Защо Човек. го няма в лига, бе? Докато го говореше ме хвана, разбираш? Значи, когато съм до масата, значи чакам да пусне бомбите. Имайте го това. Добре. Пичове, плик ли няма? Да. Харабия ли? Да. Да, няма. Значи, Че той е боксова круша тогава. Абсолютно. Очевидно не. Коя фаза е това плек? Вече трябваше да има плейк. добре, Гоше, схванах ти идеята. Така е доста удобно пас. Миро, после кажи, Sorry. че неуместно питах. Не те разбрах по какво въобще. Викам, че не на мене не би беше ясно какво се случва. Знам бе, човек. Аз не Миро мога не да там, Миро не там. Оф, човек днеска просто нямам поп с бомбите. Бил мечичек. Съжалявам. Ще се му накача въгъла веднага след битката. на гилцаната. Вел. Всички върхози, всички без изключение. Плакер, къде да? Опан, ван плейк. Плейк, на мене. Чакай. На мене е плига. Това, ела бе. Взимам се. Успокойте се малко. В кой? Помада. Thank you. Спрете върху боса, боса. Някой за плейк. Ще го вкарате в фаза. Някой за плейк. Аз идвам. Аз имам още 30 секунди. Кой не е взимал плейк? Аз. Внимателно бомби. Добре, няма Зелено. Зеленото да умира бързо. Бягай, равител си.
Добре, имам баунплейнг на мене. Purifier няма вече, може да... Някой Всички да се вземе от мен заберете около плейга. домата в Аз бързо. идвам, чакай. Добре, не е на мене. Аз тъкмо да му се спусна да го бия. Кой има плик, може да е на мене, например. Никой няма. Няма, томата мисля, че умря си. Дайте ми го на мен, айде. Тома пита се, ти го взема, ама пак ти го върна, не знам. Кое Да го бе? взимам ли? Взимай. Въди го там. Той Веско има Soulstone. Е хубаво херо, ама аз Пак го нито въди. имам 5, нито имам хит. Тук още го въди. Може да реснеш томата, Ице. Взимам, умирай. Кой да се гръмна? Без значение, само кажи на кой е. Кажи на кой ще... Миро, на тебе. Ей, точно в бомбите. Добре, аре, давай. Как изглежда? Фак. Видях го. Видях го. Взимай се. Имам плейк. На мене в дясно съм ти. Взимай. Весо, взимай. Той ти го взе. User joined your Ице после при мене. Налете демиджа Добре, много, и тъй изоставаме много. Леги, после при мене за тебе. Вън. Въди го от тук, Весо. Где е? Наваксвайте с демиджа. Някой умре ли, всичко ти е поделено. Дайте. Никой да не умира. Убивате го. Браво. Да. Добре, с плига се справихме. Въпреки че беше... Ланшотнахме го, бе. Хубаво, че не го дадете на мен, че това ми е за първи път да бия на работещ професия. О, този колан го искам. Така, добре. Кой иска колана? Аз. Добре, други? Добре, Дига ми Кой иска каска? кръта с 20 човек. Та наях каската. Ице Оспек Феро? Добре, кой иска марка за Warrior Hunter и Шаман? Чакай бе, и томата може да има успех в сфера, бе. Да, и томата е друг, верно. Не, Нямам тая феро. каска не ти трябва, човек. Не ти трябва То каска. яйцето няма, ама се прави на лут. Трябва ти... Нямаш ли 4 чаши от сета, никога няма би сфера да. Добре, който иска някакъв айтъм да ми дава трей. Къде си? Не мога да намеря, човек. Отивам към центъра. Ама разберете се, чакайте сега, нали имаше двама-трима желащи за един и същието.